Соларните ни лампи на марката Jordan с 4 секции свършиха, но спокойно, само за вас пускаме на намаление соларните ни лампи на марката Jordan с 3 секции, които са на още по-изгодна цена. Намалени са от 90 лева само на 65 лева, цели 25 лева намаление. Те са с мощност 180 вата, оборудвани са с сензор за движение, имат 3 секции отпред и отзад са с вграден соларен панел. Лампите светят над 12 часа, напълно водоустойчиви и прахоустойчиви, са подходящи за монтиране на външни пространства без навес. Може да ги вали дъжд, сняг, да ги пече слънце, работят, водоустойчиви са. Идват си в комплект с дистанционно управление и с крепежни елементи. Можете да ги настроите да работят както чрез сензора, когато засечат движение, така и чрез автоматичния механизъм, което означава, че когато слънцето залезе, лампата автоматично се включва и когато отново изгрее, тя автоматично спира да работи. А нека ви покажа и как свети. Както виждате, изключително мощна соларна лампа. Ако искате да се здобиете с такава, побързайте, защото когато пуснахме на намаление тези 4 секции, свършиха изключително бързо, така че ако искате да имате такава лампа, за поръчки телефонния номер или директно сайта ни.